Владимиров с топката. Пъхотен финт срещу Русинов. Стълбата. Имат 6 секунди за нападение. 5. Владимиров. Стрелба. Успява. Пас към Даниел Запрянов. Той пропусна. Заби се борбата. Въз за Лев... за Буба, прощавайте. Лесни две точки за Пас Николов. Грешка с Пас Николов и Юлиан Владимиров решава мача с този кош. Манде, той ще стреля от тройката, пропуска Владимиров, обаче взима борбата и вкарва и той. Владимиров изпуснат и бележи Владимиров. Пъхотен финт срещу Русинов. Нарушение на Русинов срещу Владимиров. И Владимиров при този си опит. Юлиан Владимиров. От един от другия кош подава на Нетков. Той на Ланде. Ланде. Къса страна. Пас Николов. Грешка на Пас Николов и Юлиан Владимиров решава мача с този кош. Там играч Тамбулов взеха борбата. Имат 6 секунди за нападение. 5. Владимиров. Стрелба. Успява да вкара Юлиан Владимиров. Проби, подаде за малко да догуба топката Буба, все пак остана тях притежание и Владимиров бележи от тройката. Тройка за Юлиан Владимиров и прекъсване за номер 8 Димитър Славчев. Манде, той ще стреля от тройката, пропуска Владимиров, обаче взима борбата и вкарва и той. Владимиров към Манде, той отново натяга стрелбата, топката остава за Буба. Христов пропуска тройката, борба за Владимиров. Леко сам подава на Георги Христов, който гледа в игра. Христов обаче много не точно. Там играч Тамбулов взеха борбата. Имат 6 секунди за нападение. Русинов много избърза тук с тръбата. Пропусна там борба за Юлиан Владимиров. Напред сам е Нетко Владимиров. Не го подаде. Вместо това Цанков. Пас към Даниел Запрянов. Той пропусна. Заби се право в съперник. Зилов изгуби топката. Владимиров отказва. След това вече Владимиров. Вече 7-0 серия за Буба и 4 точки аванс за белите. Пак грешка на Титков. Лошо подаване. За Ежев. Грешка обаче на шампион. Последни 50 секунди на първо.
Бърджийски бърка при подаването. Нетков от тройката. Пропуск. Да видим този път пасников успява да хване борбата. Подава на Минчев, но неправилно и Минчев. Пасников. Грешка на Пасников и Юлиан Владимиров решава матч. Уандия е първа тройка за Алекс. От тройката, втора поредна тройка за Алекс Уандия. Самият кош, Горунов, борбата може за Лес, за Буба, прощавайте. Лесни две точки за Любомир Нетков. Yeah.